Понеделник е и отново започваме с предизборните студия. Тази вечер мой гост е Камен Иванов. Казах ви ново лице в българската политика. Той е от движението на Татяна Дончева, движение 21. Първо, да кажа на зрителите, че вие сте завършили икономика в Калифорнийския университет в Лос-Анджелес и се занимавате с бизнес в България. Какъв ви е бизнеса? Значи с строително предприемачество дълги години. Търговия с осветителни тела. Сега започваме нова компания, стартираща е, с LED осветление. И имаме малка семейна фирма, която работи в областта на машиностроението. Имате ли депозити или кредити от корпоративна банка? Не. Добре, защото може би ще стане въпрос и за това. Как гледате на тези данни на Gallup International? Впрочем, интересното е там, че над 8% имат доверие на Дончева. Но вас поне не ви цитират. Коментара ви, забелязвате ли, изравниха се Бареков, сега вече обилно финансиран от Ковачки. Няколко неща ми правят. Да, няколко неща ми правят впечатление. Основно и най-важно, че 70% от хората не очакват подобрение в положението в следващите години или след изборите. И как го обяснявате? По един естествен начин идва това тогава въпроса... Това не е ли българският негативизъм? Не. Аз мисля, че това е една реална оценка и тук идва по един естествен начин въпроса, след като 70% от хората не очакват подобрение след изборите или очакват ситуацията да стане по-лошо, отколкото е в момента. Защо 70% от тях гласуват за същите партии, за които са гласували години наред? Следващото нещо, което ми прави впечатление е, че партиите, които са около или малко над бариерата и вероятно една част от тях поне ще влязат в парламента, по мое лично мнение, не са алтернатива на статуквото. Те ще подскочат. Те са по-скоро предатък на статуквото. Освен вас, движение 21, кой е альтернатива на статуквото? Аз не искам да цитирам имена и на конкурентни партии. Не, цитирайте. Да, значи, но в това студио се говори с имена на фирми, но аз не хора. Аз не бих искал да им правя реклама, но виждам по изборните дебати доста свежи идеи и по-доброто лице на българската политика при малките партии, при тези, които все още не са добре разпознати, нямат така силно изразени лица. Нали? Те са нови хора за политиката също, но при тях дебата е доста по-културен, има по-свежи идеи. Тоест не са се заразили от вируса на политиканстването, ли? Това ли казвате? При тях има един такъв чист ентусиазъм, при доста от тях има един такъв чист ентусиазъм и желание да се предложат нови, по-добри идеи от това, което е в момента. Докато при старите играчи виждаме едно положение, което е... никаква перспектива, предстоят тежки дни, трябва да затягаме колана, не очаквайте нищо добро, не знам как ще вържеме нещата до края на годината. Ако това е перспективата, която българския избирател, нали, която стои пред българския избирател... В следващите 4 години. Впрочем... Да, ако завърши управлението си и следващото правителство. Няма значение. Важното е кой какво казва. Да. И това казвате, че точно че така, да. Обаче, за да изчерпим това... кой е на ръба да влезе и кой не е, до каква степен това зависи от финансирането? В голяма степен. Аз искам да ви кажа, че ние примерно разполагаме с един бюджет, който е може би около среднодневните разходи на големите партии. Това е целият ни бюджет за цялата кампания. И в тази връзка вие казахте примерно, че госпожа Татяна Дончева има определен процент на доверие, ползва се с определен процент на доверие, докато партията ни е доста по-надолу. Ми една от причините е, че доста хора не свързват едното и другото. Ние не сме имали достатъчно време, за да свържем тези две неща. Второ, младите лица в тази партия, не съм само аз, има доста млади хора. Вие сте на 40 години, това трябва да кажем на зрители. Така. Не са имали възможността също така да се представят, хората да ги видят, да видят какви идеи имат. Нали? За сега все още партията в огромна степен е свързана с лидера си. Лидерска партия, да. Както впрочем толкова... Но не сме лидерска партия, ние сме отворена, демократична, либерална партия. Добре, след Симеон Сакскобургготски, след Бойко Борисов, след президента Георги Първанов, това идва партията на Татяна Дончева. Не е партията на Татяна Дончева и тук госпожа Татяна Дончева за една много отговорна позиция за мен, която е уникална за политик в българския политически живот. Дори на пресконференцията, когато презентирахме листите в БТА, тя каза следното. Ето,
аз като познато лице в политиката трябва да вляза, искам да започнем наново, да направим една чисто нова формация, базирана на демократични и либерални принципи. Излизат новите лица, професионалисти, млади хора, които имат нови идеи как, в политиката. И в момента, в който те се наложат, и вече не е необходимо, и те бъдат разпознаваеми лица, и не е необходимо да ме питате кои са те, нали, аз спокойно мога да се оттегля и да им дам на тях. Ще стане почетна председателка. Не, шегувам се, обаче. Някои хора и почетни не стават. Нали, да. Как ви спечели тя? В смисъл, каква е идеята? Вие казвате демократични и либерални ценности. Либерални, да. Идеята е една отворена платформа на идеи, колкото и аз искам да избягам максимално от клишетата. Значи, какво значи отворена партия? Освен, че в нашите листи, ако вие видите нашите листи по места, там преобладават изцяло хора, професионалисти, юристи, лекари, хора от малкия и средния бизнес. Това не са хора, които са били или могат да бъдат вкарани в някаква графа, точно с точно определена партийна насоченост, леви, десни и така нататък. Затова ли тя ги разходи с жълтия автобус вчера във Варна? И с автобус, и въобще да, разхождане. За да ги направи популярни ли? Не е това само въпроса, нали? Все пак има малко шоу във всяка една политическа кампания. Но това са хора, които са, това е активното гражданско общество на България. Това са хора, които са активни, заети. Добре, вие защо се присъединихте? Как ви спечелите? Аз влязах малко на шега в цялата тази работа. Покрай личното си познанство с госпожа Татяна Дончева, имайки напълно доверие, че когато тя каже нещо, го прави така, както го е казала. Тоест няма задкулисие за цялата тази история. Но в последствие, влизайки в... Не се ли страхувате за бизнеса си? Мисля, че е крайно време да престанем в България с страха за... Ако бизнес. Ние ще се връщаме в години, в които хората ще се страхуват за бизнеса си. Или хайде да го кажа... Поради политическите си убеждения, не Европейски съюз, ние трябва да се върнем някъде много назад в историята и в... Хубав отговор. Дайте сега да видим либералните, защото с Татяна Дончева сме говорили много и най-вече за корпоративна търговска банка. Затова, ако остане време накрая с две думи и с вас. Какво предвиждате ли увеличение на данъчната тежест? Премахване на плоския данък? Защото това казват примерно от АБВ, това казват от БСП, и тъй като сте по-скоро в левия спектър. Какво казвате вие? Аз не случайно казах либерална, защото идеите ни са при нас. Има и леви идеи, има и доста десни идеи, но специално по отношение на данъците, груба грешка е вдигането на данъците. Първо, фирмите са изключително слаби, току-що излезнаха от една изключително тежка икономическа и финансова криза, нали? И нямат възможност да плащат допълнителни данъци. Ако фирмите имаха излишък от пари, които се чудят какво да правят, и ние просто искам да оберем един малък пай от тях, нали? Те нямаше да изпитват затруднения дори да плащат социалните си осигуровки. Те не ги плащат, защото искат да скрият просто данъци, те не ги крият, те ги обявяват, но не са ги платили, защото нямат възможността да си ги платят. И виждате стагниране в вътрешния пазар, имаме почти нулев, някакъв съвсем минимален растеж на брутния вътрешен продукт. Тоест фирмите първо, че не са укрепнали, и второ, ще стигнем чрез вдигане на данъците до допълнителното им затормозяване и до падане на приходите в бюджета. Коя е лявата идея, например, за които стоите? Защото по това се различавате категорично от АБВ и БСП. Лявата идея, която е, че ние не сме за продължаващи бюджетни рестрикции. Ние минахме през един период на сериозни бюджетни рестрикции. И дори по време на най-голямата финансова криза ние бяхме в рестриктивна финансова, фискална политика. Не 3% дори. Ние имаше години, в които бяхме с 1,5% бюджетен дефицит. Когато можехме да си позволим поне да бъдем до 3%, това са над 1 милиард лева допълнителни пари, които могат да бъдат свежи вкарани в икономиката. Значи това е лява идея. Да надхвърлиш дефицита от 3%. Вие ми казахте, няма да се срути. Нека да обясня защо. Значи тя до известна степен е лява идея, защото говорим за пари на държавата, които вкарва в икономиката. Но в същия, от друга гледна точка, тези пари трябва да влязат в фирмите, в бизнеса, за да им помогнат. Кои фирми и кой бизнес? Веднага казвам. Една програма имаме за саниране на стари жилища. Като на ГЕРБ? Нищо общо. Аз това нещо го говоря от преди ГЕРБ да съществуват като партия. Това е абсолютно... Значи, ние говорим за саниране на всички стари жилища в България. Всички стари жилищни сгради в България. Не само на панелните блокове, което е първо социално несправедливо. Нали? И второ, ние мислим, че тази програма трябва да бъде една системна, продължителна програма, която в рамките на 6, 7, 8, 9 години
да постигнем пълно саниране на всички стари жилища в България. Сумата за това ще бъде необходимата е около 1 милиард лева на година. Което не е, да се... никак много. Да, с това могат обаче да се санират между 3 и 5 хиляди сгради на година. Освен и да това, се създадат какво между 20 предлага? И 30 хиляди работни места. Какво друго предлага? Много са важни подробностите. Искам да ви кажа подробностите по тази програма, за да видите, че е напълно различна от програмата на ГЕРБ. Значи подробностите са в това, че освен разкриването на 20-30 хиляди допълнителни работни места, ние вкарваме един свеж ресурс в вътрешния пазар на страната, който в момента е стагниран. Да, ясно, това се мултипликационен опашката. Да, но освен това, ние казваме, че максимална част от тези пари трябва да достигне до малките предприятия в сектора, т.е. една фирма да бъде ограничена до това да не може да взема повече от 2-3 поръчки. А ако е добра? Тоест, няма не искате значение. Ли етатизъм? Тоест, държавата да определя правилата на играта? Ако тя не ги е добър... определя правилата на играта, и ние напротив, това е дясна политика, защото ние не искаме да създаваме фирми, които са зависими от държавни поръчки. Ние искаме да помогнем на фирми, които работейки и това да развиват съответно пропорционално и собствения си бизнес. Тоест, вие като собственик на една фирма с примерно 10 човека работници, нали, да не зависите от това тази година да вземете 3-4-5 поръчки от държавата, а да имате една поръчка от държавата, но да ви е необходимо да работите още и да работите на частния пазар, за да можете да сте добре. Вие почти казвате това, което казват сега в Германия, че инфраструктурата е толкова закъсала там, че трябва растежа на Германия да мине през подновяване на инфраструктурата. Обаче, споменахте за осигуровките, за данъчното бреме. Не ви притеснява това, че дефицитът на България и нейната рейтинго оценка от това може да пострада. Защото, нали разбирате, вие се занимавате с бизнес. Ако хвъркне дефицита, ако хвъркне дългът нагоре и ние за всички нямаме, други... Да, ние нямаме възможност да увеличаваме безкрайно дефицита си. Аз говоря тук за вървене по ръба на бръснача в рамките на 3% бюджетен дефицит и ако е необходимо, ако се случи, внимателно се следят програмите, някои могат да бъдат ограничавани към края на годината, за да не ги прескочим тези 3%, но ако се случи и ги прескочим все пак една или две години, няма да дойде края на света, тъй като Франция онзи ден обяви, че до 2017 година няма да може да влезе в 3% бюджетен дефицит. Не давайте за пример добре, Франция. Добре, да ви дам за пример Германия. Германия по време на рецесията беше с огромни бюджетни дефицити. Не се е сринала економиката им. Напротив, те са единствените, които дърпат. Нали? Въпросът е дали не искате държавата да бъде тази, която дърпа економиката. Няма да бъде държавата тази, която дърпа економиката. Държавата ще бъде тази, която ще осигури един мост на част от фирмите да преминат през един процес на ниско свито вътрешно търсене. А следващия момент е чрез европейските програми като втори стълб на финансиране към българските фирми, подпомогнат допълнително от един ресурс, който ние казваме 200 милиона лева на година. Разбрахме. Добре. Да влезе освен... директно по програми, които са разработени, работят, където парите влизат директно за българските фирми. Създават трайни работни места в индустрията, защото тези пари отиват основно за купуване за инвестиции, за иновации, извинявайте, и за купуване на инвестиционни стоки, оборудване. Тоест, с това да го наречем най-грубо доплащане на държавата, да се отвори ветрилото на фирми, да не бъдат само строителните, защото България вече веднъж се опари от този балон. Строителните са отделно, докато по програма конкурентоспособност, особено технологична модернизация, нали, иновации, там парите влизат в други браншове. Там парите влизат основно в машиностроене, ясно, електроника, автомобилостроене. Това са браншове, които са индустриални, създават трайни работни места, най-конкурентите са от малките и средните предприятия и са предприятия, които работят основно за износ. Много важни неща. Защото фактически, в крайна сметка, трайния икономически растеж трябва да дойде добре от износ. Тези пари, вместо да отиват, не е ли по-добре да отидат в това, да го наречем, съфинансиране, отколкото спасяването на издънената корпоративна банка? При всички положения. При всички положения най-добрия вариант за корпоративна търговска банка е държавата да не дава никакви пари. Добре. Доколко е възможно, ще видим след като излезе доклада за банката. Вие знаете, че ние имаме два екипа от експерти, които работят по евентуални варианти за спасяването на банката, но докато не излезат точните резултати, можем само да се упражняваме в гадаене. Трябва ли държавата да плаща, да бъде така любезна, да плаща осигуровките за държавните служители, за пенсионерите, за учениците, защото оттам идват големите дефицити на НОИ? Ами аз мисля, че това е едно въртене на едни пари от левия в десния джоб. В крайна сметка тези пари идват от бюджета и се връщат в бюджета. Добре. Нали, те не идват от някъде. Ние не печатаме пари, не можем да печатаме пари. Да не плаща държавата за всички полицаи, осигуровките и за военните.
Еми, абсолютно аналогично е. Абсолютно аналогично е. В крайна сметка техните заплати идват от парите, които ние изработваме и даваме в бюджета. Колко пъти ще ги завъртат през банките, едва ли има някакво значение. Това беше добро уточнение през банките. Много ви благодаря, Камен Иванов от Движение 21, да го наречем икономическият експерт на движението. Благодаря ви. Продължаваме.